Здравейте, казвам се Георги Стрезов и се занимавам с филмова музика вече около 15 години. Това винаги ми е било така голяма страст и днес ще разкажа малко за процеса на работата и как аз пиша музика, по какъв начин работя с режисьорите и как участвам в продукциите. Единственият начин да работя е да правя така нареченото демо или мокъп на музиката, която наличувам в главата си. Често това демо може да бъде и крайен вариант, в смисъл просто да бъде, нали, изпипано за до крайен вариант, или много често пък се записват някакви неща отгоре. Причината да го правя това нещо, а не примерно да пиша ноти на хартия, е най-вече поради липсата на време и това, че аз трябва във всеки един момент, като дойде режисьора на филма и гледаме картината, ако нещо не се харесва, те да ми кажат, тук може да пробваме нещо друго. Аз след това апелирам винаги музиката да бъде записвана, защото неизменно музикантите влагат цялото си сърце и душа в този запис и то съответно вдига емоционалната стойност, така да го кажем. Това също е един процес, който се случва накрая, защото най-желаното нещо за един композитор е да работи по заключена картина. Това не винаги е така, но вече като е заключена картината финално, не се мърда, не се мърда и музиката, тя също е заключена. Чак тогава се пристъпва към запис на музиканти. Защо? Защото те струват между 1000 и 3000 лева на час, заедно с залата. Работата ми в международните продукции, тази с която аз мога така да се хваля, е работата като оркестратор и диригент. Там съм работил по много и най-различни продукции с различни композитори. Всеки един от тях си има свой собствен почерк. Разликата между това, което правим тук и това, което правят там на Запад, е, че там имат общо взето хора за всичко. Тук при нас композитор е един човек и той прави всичко. Той прави звука, той прави микса, той прави, нали, композитора в един момент става и малко изпълнителен продуцент, защото той трябва да бъде продуцент на музиката. Първо той трябва да я напише, след което той трябва да оркестрира, ако ще се записва с жив оркестър, нали, с живи музиканти, той трябва да оркестрира. Тоест, ако той не разбира от оркестрация, защото това си е отделна наука, нали, ако не разбира от това, какво правим? След което той трябва да издирижира, ако той не може да дирижира, нали, какво правим? След което той трябва да вземе този материал, който, нали, трябва някой да му го обработи, с едно монтажист. Ето тук вече говорим в киното, има различни професии за това нещо. Нали. Тоест, казваме един да го монтира, трети друг да му направи цветни корекции. Нали. Тук в България общо дето има, нали, монтажист може да направи цветни корекции, там да сложи няколко филтъра от Премьер, обаче не става въпрос за това. Нали. Така. И на цялото това нещо, нали, той трябва да плати и на музикантите. Това нещо в чужбина го няма. На сметка композитора бива нает да се занимава с най-основното нещо, което е творчеството. Трябва да мисли за естетиката, за темата, не трябва да мисли дали да даде 10 лева тук, дали трябва да плати на акордьор да акордира пианото, защото иначе ще е фалшиво. Тия неща, нали, по принцип не трябва да го касаят. И в това си качество, в случая на оркестратор, аз съм работил по такива продукции. И говорим за The Crown, Екатерина Велика на HBO, на HBO Параграф 22, този на Джордж Клуни, който е като диригент също на мъжки хор към Star Wars, нали, соло. Също съм писал и музика за такива продукции, там вече обаче отиваме на друга тема, за така наречения ghostwriting, където аз пиша нещо и после името на някой друг човек. Там, както се досещат, аз не мога да споделя много за това нещо. Много организирано. Има си определен начин на именуване на произведения, на подаване на отделните инструменти, така че няма проблеми. Защото пак се връщаме на предната тема за музикантите. Примерно съм имали сесии на композитора Уорн Балф за пълните му материи на български His Dark Materials на HBO. И там примерно идват с 30 парчета. Трябва за 6 часа да ги запишем. Музикантите ги виждат за пръв път, те не са ги репетирали преди това.
и почват, нали, така от раз да ги свират. Диригента също, нали, той също ги вижда, да, не за първ път, примерно 3-4 часа преди сесията. Всичко е под страхотно напрежение. Правят се по 1-2-3 тейка, дубъл, не, така да го кажем. И това е, минаваме на следващото парче. Ако трябва да направя една аналогия с, да речем, рок-музиката или, примерно, поп-музиката, има някакъв артист, който издава, примерно, Ариана Гранде, да речем. Тя издава някакъв албум, който го работи една година 8 парчета. А ние тук 30, то всичките са... Едното е екшен, другото е романтично, третото е някакво бекграунд, на много концентрирано да се работи. Екшенът трябва да е с много енергия, романтичното с много любов, а това, дето има диалог, така наречен андерскор, не трябва приемно да се натиска. Тоест трябва диригента да държи музикантите малко, нали, узди, нали, малко да ги стяга. Това нещо става за 6 часа, ти имаш приемно 2-3 варианта да го направиш и това е макс. Така че там също се сблъскват за същите проблеми, с които примерно аз се сблъскам тук като композитор, нали, липса на време, но все нещо се случва. Нали, примерно сериала трябва в понеделник да излезе, той е подаден, изведнъж в четвъртък се оказа, че има нещо объркан кадър, подава се нов монтаж, трябва да се пренапише, ако трябва да се записва нещо, нали, там вече става още по-сложно. В Штатите примерно има Family Guy, The Simpsons, те правят седмица за седмица. И композитора не само, че трябва да напише, той примерно в понеделник гледа сцената, вторник сряда пише, четвъртък одобрят, петък оркестрира, събота записва. И неделя почива, нали? Седмия ден си го почива и след което почва цялото това нещо. И тия хора, ако нямат екипи от работа, това просто няма как да стане там. Преди около 10 години ме бях поканен в Штатите и в Лондон също. Да бъда, нали, там асистент-композитор към, нали, някоя студия. И аз отказах и дълго време се чуди дали съм направил правилното решение, но някакси си мисля, че съм. Защото това също, нали, в крайна сметка, аз съм тръгнал да се занимавам с това, защото обичам музиката, обичам киното, обичам игрите, аз, защото и с игри се занимавам. И някакси искам да правя музика. Не искам да влеза в някакъв роботизиран такъв маниер на работа. Не за това съм тръгнал да правя цялото това нещо. Така че, може би, това там вече също не ме блазни толкова. Напоследък, така предпочитам да работя с режисьори, които оценяват смисъл на живата музика. И желаят да експериментират в тая посока. Защото не може всичко да е едно и също, не може всеки да бъде Ханс Цимър, не може всеки да бъде Джон Уилямс, нали, това е ясно. Нали, аз искам да съм си Жоро Стрезов, нали, и някой да ми даде възможност да покажа, нали, творчеството си.